Пешеходна зона и няма да ги пуснат. Chả nhớ. Nhiều ở đấy vậy con mòn. Nhưng mà hơi bị tốn kém đấy đúng không? Vâng, có bao nhiêu tiền Đi tiết mua kiệm đồ để rồi. đi tàu hết. Tình phí hết cả thôi. Tình phí nhiều quá vì xa. Mỗi lần đi là hết một đêm trên tàu. Đầu tiên ấy, cái nói là 7 người đường máy, đây rất xịn cái máy ở đây. Ôi trời, em đang quay. Khóa đầu tiên thì vừa ăn uống là chị ở này. Chị cách một mình. Chịu tỏi đấy nhỉ. Chị phát đầu tiên mà. Аз не знам, това вече Елпром не работи, гледам, ще пише Елдома, не е това. На времето имаше тук много големи и значими заводи за производство на електроуреди. Елпрома. Мисля, че вече не работят. Ето ги новите варненски кули в ляво. Бизнес центрове са. Много офиси. Възможно. Ако погледнете в дъното, в дясно се вижда нещо осветено. Това е точно Аспаруховия мост, по който ще минем утре. Той се намира над канала, който свързва Варненското езеро с морето. И това е пътя за Бургас, за Несебър, Бургас, Созопол. Аспаруховия мост беше построен 70-те години, около 2 км е дълъг.